Юлиане, какво се случи с клиентите за Патриарха? Стори ми се, че доста им хареса имота. Да, туш им хареса, ама ма госнаха. Много гледа казаха, цената е стабилка, много им хареса, ама ще си я скипнат. Гостват, какво означава това, човек? Нищо не разбирам. Чакай. Какво правиш, бе, момче? Какво е това? Извиняй, HDD-то ми се актира, ама скибиди работа като цяло. Няма да стане. Скубидо какво? Така бе, знаеш, подготвяш се, намерил си легендари оферта, мачва си им вайба и всичко, ама после след разговор с другите нещо просто си съдисват и... Момче, какви са тия изрази? Нищо не ти разбирам. Спок, аз ги усещам. Клиентите са супер лид, ще им пусна едно рилче, всичко ще стане. Риелче, едно време хората искаха факти, схеми, информация, документи, не танци и риелчета. Шефе, не ги усещаш нещата. Трябва да се машем с клиентите. Клиентите са топ. Ще се случат нещата. Юлиане, моля се, стигни се и си довърши предварителния договор за сделката утре. Хората чакат. О, аз вече спрях да работя с такива хардкор документи. Пускай ми едно гифче, честито, фаярче и сме готови. Човек, температура ли имаш? Добре ли си? Моля те, вземи спочинен ден. Тръгвай си. всичко си. Не, тръгвай. Вземи спочинен ден. A few moments later. Хайпнал са бил. Хайпнал. Няма такава дума.